гимназията разполагаме с лаборатория за 3D моделиране и това ме подтикна да потърся подобни макети на маска. Съответно, започнахме производството на тези изделия. То не е сложен процес, необходимо е само да се зареди съответната програмка и да се подведе към принтера за изработване на изделието. Отнема повече от 2 часа самото принтиране на маската. Ще го използваме на персонала при възстановяване на учебния процес. Разбира се, тези мерки те ще продължат да се спазват и дезинфекция, и личните предпазни средства. Имаме готовност да изработим такива предпазни маски. Съобразно нашите възможности, защото те не са кой знае колко големи. Имаме вече изявено желание от кръвния център да им предоставим 4, така че на медиците, разбира се, те са с предимство. Учебният процес, разбира се, в тази криза е много важен. Ние от първия ден стартирахме с дистанционната форма на обучение, използвайки платформата Microsoft Office 365 и приложението Teams. Всеки един учебен предмет имаме материали, които колегите са подготвили и предоставят на учениците. Това е идеята, това учебно съдържание да бъде направено с приложението Sway, тъй като то е уеб-базирано и може да се разглежда без значение от това каква операционна система е и какъв вид устройство е. Тази платформа дава възможности за контрол, съответно от моя страна. Има достъп и възможност за анализ на резултатите. Провеждането на учебните занятия в календара, който сме създали, т.е. с събития, съответстват на седмичната програма, и мога да контролирам колко ученика са влязли в час и съответно дали са си изпълнили задачите, които са им поставени, и дали имат съответно решена домашна работа. Обхванали сме около 76% от учениците. За съжаление, има ученици, които нямат устройства. Опитваме чрез материали, които на хартия разпращаме, да достъпим и до тези деца, които всъщност нямат достъп до глобалната мрежа.